Здравейте! Днес ще ви запозная с пътешествието, през което преминава всяка младежка инициатива. От идеята до нейният краен финал. А именно, това е процесът на менторство. Този цикъл в 5 стъпки, тези 5 важни фази, през които групата ни преминава под менторската подкрепа. И както обичам да казвам, няма как да стигнеш до края на картата, ако нямаш ясен план или пък компас, който да се включва, ако ще и от време на време да е. 5 фази. Анализ, планиране, действие, оценка и устойчивост. Всяка е свързана с конкретни задачи и умения, които менторът подпомага. Нека да разгледаме фазите една по една. Първа фаза – анализ. Това е фазата, в която задаваме супер много въпроси. Аз обичам да я наричам фазата на въпросите. Какво имам предвид? Кои са нашите участници? В каква среда ще работим? Какви са ресурсите, с които разполагаме? Пример. Ако екипът има ентусиазъм, но малко опит, анализът ще покаже нужда от допълнителна подготовка. Втората фаза е планирането. Това е моментът, в който на база анализ ние поставяме ясни цели, ясни задачи, кой е отговорен и какъв му е крайният срок. Представете си доброто планиране като бабините рецепти. Никой не знае какво се случва там, но пък резултата винаги е много добър. Използвайте шаблоните за планове от ръководството. Те помагат да се структурират идеите лесно и ясно. И ето я и третата фаза – действие. Това е моментът, в който младите хора обличат най-красивите си дрехи, събират се цялостно и дават най-доброто, на което са способни в този момент, за да постигнат най-добрия резултат, към който сте се устремили заедно. И тук е важно да отбележим, че менторът подкрепя процеса без да го води на преден план. В този етап доверието към младите и окуражаването на тяхната активност са от ключово значение. Ето го и четвъртият етап – етапът на оценка. Това е моментът, в който си задаваме въпросите. Какво постигнахме, какво научихме, какво се получи добре, но и най-важно – какво ще направим различно в следващия. Оценката не е критика. Тя е шанс за растеж. Използвайте шаблоните за обратна връзка и самооценка от ръководството. И фаза номер 5 – устойчивост. Най-важното е, направили сме нещо прекрасно, но какво оставяме след себе си? Как гарантираме, че нашият резултат ще има дългосрочен ефект и той ще бъде устойчив във времето? Важно е младите хора да видят, че тяхната работа има смисъл и живот след края на този проект. Цикълът на менторството ни помага да не оставяме развитието на нашите инициативи просто на случайността. Всяка стъпка има смисъл и всяко действие изгражда бъдещето. С правилния цикъл на менторство, успехът не е въпрос на късмет, а е въпрос на добра стратегия. И както знаем, пътешествието е точно толкова важно, колкото да достигнем и до нашата дестинация. И най-ценните уроци идват тогава, когато за малко се изгубим по пътя.